Здравейте, уважаеми зрители! Това е четвъртият януарски брой на Балкан Фолк. И за днес имаме подготвени за излъчване голям брой песни и танци, с които се надяваме да повдигнем настроението ви и да ви задържим в следващите 40 минути пред малкия екран. Всички изпълнения са на отличени състави от конкурсите на музикални празници Еврофолк. Ще ви представя накратко днешните ни участници. Кои са те? Днес първи в Балкан Фолк ще слушаме Валя Дъбова и Славчо Кичуков от село Буково, община Мадан. След родопския фолклор ще ви предложим тракийски. Очаквайте танца на танцова формация Хера от село Хераково, община Божурище. Днес в Балкан Фолк ще ви срещнем и с певиците от женска камерна фолклорна група към Народно читалище Просвета, Свиленград. В това издание на Балкан Фолк имаме предвидено време и за автентичните хора на фолклорна група Добруджа от град Силистра. В края на предаването ще ви припомним и четирите песни от класацията за този първи месец на 2020 година. Научихте вече кои ще бъдат днешните изпълнители. Сега е време за техните изпълнения. Започваме с песните на Валя Дъбова. Ето няколко думи и за нея. Тя е от родопското село Буково и изпълнява песни от родопския край. През фестивално лято 2019 Валя отбеляза индивидуално участие в програмата на Международния фолклорен фестивал Еврофолк Черно море и завоюва първа награда Златен Орфей в категорията Народни песни – автентичен фолклор. Индивидуални изпълнители съпроводът на песните й е на каба гайда, на която свири не по-малко талантливия Славчо Кичуков. Него също ще имаме удоволствието да слушаме днес. И така, приятели, следващите минути ще преминат под знака на родопския фолклор. Предполагам, всички вие го обичате като мен.
Здравейте и добра среща в град Китен. Как се чувствате сега, след като вече получихте високата оценка на журито? Какво е този Орфей за вас? Този Орфей за мен е голямо признание. Чувствам се много развълнувана. Не знам какво да кажа. Много, много съм развълнувана и много се радвам за тази награда. Вие споделяте ли нейната радост? Да, разбира се. Разкажете ни повече за себе си. От кога се занимавате с фолклор? Как се насочихте точно към фолклора? Ами от малка се занимавам с фолклор. Баща ми свири на акордеон, майка ми пее. И аз в читалището в село Буково. Оттам по участия и така. Обичам народната музика и обичам да я пея. Сърцето ми се изпълва с щастие, като изпълнявам народни песни. При вас как се случи? Аз също съм любител на родопската музика и на родопската гайда. От малък имах желание да се науча да свиря на гайда, но се наложи малко по-късно така да намеря кой да ми помогне. И то си идва отвътре. Не знам, родопчаните явно вътре си е в нас така да си има една искра, която ни влече към това, и малко по-късничко, но по-добре късно, отколкото никога. Село Буково, къде точно се намира? Нека да ориентираме зрителите. Колко е голямо? Защо така се нарича? Село Буково, община Мадан, област Смолян. Голямо. В момента не е много голямо. Около 230-40 жителя е. Но читалището е доста старо, нали? Моята майка е ръководител. Преди време, когато е било по-оживено селото, е имало повече групи, дори и мъжка певческа група е имало, но с течение на годините, нали, както се обезлюдява, но се опитваме да си запазим за момента каквото е останало, нали, и да се поддържа групата. Валя, ти какви песни изпълняваш? Ами, родопски по принцип, и аз, моята майка ме е учила, тя пак от нейните баби и така. Стари песни родопски и повече от нашия край. А като малка била ли си на вокален педагог в школа, в група?
Бях 2 години в детско-юношески ансамбъл в Смолян. Само това, иначе всичко си е от родителите и от групата и така. Нямам специален музикален педагог. Следващите минути предстои да ви представя танцова формация Хера от село Хераково, община Божурище. Художествен ръководител на камерния състав е Здравко Желязков. Това е премиерното излъчване на този състав в предаването Балкан Фолк. За пръв път Хера записа името си в програмата на музикални празници Еврофолк през септември 2019 година по време на участието си в Черноморски събор Еврофолк, от който бяха удостоени с лауреатско звание първа степен. Ще видим дамите от тази формация на морската сцена в град Царево. Thank you.
Преминаваме към изпълненията на следващите ни участници за днес. Те са от женската камерна фолклорна група от Свиленград. Художествен ръководител на тази формация е Димитрина Порязова. През септември 2019 съставът участва в конкурсната програма на Черноморски събор Еврофолк. Резултатът – лауреатско звание, първа степен и първа награда «Златен Орфей» в категорията «Народни песни – обработен фолклор». Чуйте изпълнителите! Среща в град Китен. Как сте? Как се чувствате? Благодаря, добре, прекрасно. За втори път участваме в Черноморския събор и за втори път получаваме Златен Орфей с камерната група и тази година имаме и нещо ново, имаме и акордеонист Митко Атанасов. Доволни сме изключително от представянето си и от оценката на журито, разбира се. Нека да припомним кога е създаден състава, от кого и как през годините се развива. Женската камерна фолклорна група е създадена преди 15 години. Тази година имахме юбилеен концерт голям, на който присъстваше Тодор Кожухаров и Донка Кожухарови. Отбелязахме 15 годишнината на групата. Групата е създадена от госпожа Виолета Карапеева, един виден музикален педагог, който е бил дългогодишен ръководител на голям хор за обработен фолклор, хор Станко Панайотов. Хор Станко Панайотов, между другото, е чест гост на Черноморския събор. Какво си пожелавате още за този състав? Искам всички да са здрави. Да са живи, да са здрави, гласовете им да се запазят, защото вече искам млади хора също да участват в състава. Това, което постигаме до момента с тези певици, да бъде един пример, който младите хора да го подемат от нас и да кажат: ей, той било хубаво да се участва в такава група, виж какви награди взимаме. Благодаря ви за това интервю. Накрая да споделите с какви впечатления си тръгвате от събитието. Събитието е супер. Значи, не случайно за втори път идваме. И обстановката е хубава, и представянето на групите са, и озвучаването е супер. Просто хареса ни много миналата година, въпреки че ние бяхме в Царево миналата година и бяхме на затворено пространство в читалището. Но атмосферата е супер. Срещата между колективите, които са преди, след изпълненията, запознанствата, последствие, може би, вечерта и купони, така наречените, поканите от тях да участвам на техните фестивали, това е безценно. Ну, сопрезру, сабарвеш,
Слушахме и гледахме родопски фолклор и тракийски. Сега ще ви зарадвам с няколко добруджански хора. Ще ги видим в изпълнение на фолклорна група Добруджа, която е от град Силистра. Художествен ръководител на тази формация е Пламен Калчев. Хората са запис от програмата на 9-я световен шампионат по фолклор. Повеселете се по-добруджански! Thank you.
24-ти Старопланински събор Балканфолк, 11-ти български национален шампионат по фолклор Еврофолк. От 14 до 18 май 2020 година в историческата и духовна столица на България Велико Търново творческа изява ще имат хиляди певци, танцори и музиканти от всички жанрове на българското фолклорно изкуство. Едновременно с събора и шампионата ще се състои и петото издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Заповядайте и нека заедно да продължим традицията, родена от опита на предците и в името на младостта. Единни – стремежа за съхраняване на самобитното фолклорно изкуство. Заедно в каузата за мир и приятелство на Балканите. Девети балкански шампионат по фолклор – Еврофолк – жива вода. 4-8 юни 2020 година. Хисаря. Градът на императорите, вълшебните избори и живите легенди. Организатори – Еврофолк Академи, Община Хисаря, Народно читалище Иван Вазов, под егидата на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Заповядайте! Международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 16-то издание на фестивала ще се проведе от 17 до 22 юни 2020 година в Царево и Китен и ще даде среща за творческа изява на хиляди участници от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи, радетели за запазването и пропагандирането на фолклорните музикални традиции. Заповядайте! Приятели, стигнахме и до момента, в който трябва да си припомним четирите песни, които участват в нашата класация Песен на месеца. Гледайте и слушайте внимателно нашите предложения. Yeah.
И така, това е всичко от нас за днес. Гласувайте за любимата си песен. Направете го на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Третият вариант е да ни пишете в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. До следващия път.